аплодисменти за всички вас, които независимо от дъжда, независимо от лошото време, са тук при нас да отпразнуваме хубавият слънчев 9 май, Ден на Европа! Скъпи приятели, аз съм сигурен, че всички знаят декларацията на Шуман, призива неговият за това Европа да се обедини преди толкова години и ето тя, тази идея вече е реалност. И така, обявен е 9 май, Денят на Европа. Вие готови ли сте за празник? Добре. Преди малко видяхме изпълнение на нашите приятели от училище Васил Левски. Вашите аплодисменти. А сега да видим какво са ни подготвили Нина и Ивона. Заповядайте. Thank you.
дам думата за приветствие на кмета на община Враца. Вашите аплодисменти за Калин Камен. Здравейте, скъпи съграждани и гости на Враца. За мен е огромно удоволствие да ви поздравя с Деня на Европа. 9 май, деня, който обединява различията на Европа и обединява в това да бъдем интересни, интерактивни в различията си и същевременно с това да си помагаме. Ден, който ни показва, че когато сме единни, а не разединени, добрите неща могат да се случват и то много качествено. Това е причината, поради която днес тук има фирми, които се ползват от субсидиите на Европейския съюз, организации, които са печелили проекти през годините от Европейския съюз и хора, които са усетили позитивната промяна за обществото ни, за нашия град. Искрено пожелавам, особено на децата, да се слушат много внимателно в символиката на днешния празник, който гласи обединени в различията. Независимо от това, кои са бедни и богати, кои са високи и ниски, кои са смели и страхливи, различията могат да бъдат много обединяващи, както доброто и злото, както плюсовете и минусите. Така че моя призив днешния празник е най-вече към децата, които днес трябва да научим да бъдат единни, защото от нашата единност зависи какво ще бъде за напред развитието на нашия град и на нашата държава. Ако ги учим да се вглеждаме по-скоро в миналото, а не в бъдещето, едва ли някога ще се променим. Така че, скъпи родители, учете децата си не само на днешния ден, но и по принцип да бъдат единни и да си помагат, защото само това ще ни изведе от сегашната ситуация, в която сме и ще ни помогне да бъдем по-добри. Бъдете здрави и нека всеки ден да е Ден на Европа. Thank you.
Yeah.
вярата.